James Patterson, високи залози, Джуди Торес, пролог, огън и вода, едно. Хана Уилис беше студентка по право втора година във Вирджиния и бъдещето изглеждаше бляскаво и обещаващо, разбира се, с изключение на това, че щеше да умре в тази мрачна, унила, потискаща гора. Върви, Хана, повтаряше си тя. Просто върви. Не мисли. Хленченето и плачът няма да ти помогнат. Само бягането ще те спаси. Момичето се препъна и политна напред. Дланите й напипаха ствола на някакво дърво, за което опита да се хване. Облегна върху него тялото си, тръпнещо от болка, и изчака да посъбере сили, за да си поеме дъх. И да направи следващите си няколко крачки. Не спирай да вървиш, иначе ще умреш в тази гора. Толкова е просто. Куршумът, заседнал някъде ниско в гърба й, превръщаше всяко движение, всяко вдишване в агония, по-болезнена, отколкото Хана мислеше, че е възможно. Единствено страхът от втори куршум или от нещо още по-лошо я държеше на крака и даваше сили да продължава. Господи, тук гората е почти непрогледна, черна като катран. Лунният сърб висеше над балдахина отклони, тъй гъсто сплетени, че лъчите му не достигаха до земята. Дърветата хвърляха плътни сенки. Сред гъсталака не се виждаха тръните и бодливите капини, те непрекъснато разраняваха до кръв краката й, докато се опитваше да продължава напред. Оскъдното й облекло, само едно скъпо боди от черна дентела, отдавна висеше от раменете й като дрипа. Но сега това нямаше никакво значение и бе престанало да я вълнува. Единствената ясна мисъл, способна да преодолее болката и паниката, бе «Върви, момиче!». Останалото бе само някакъв безмълвен, хаотичен кошмар, който продължаваше вече цял час или повече. Накрая, съвсем внезапно, балдахинът от сплетените над главата и клони се разтвори. Какво, подяволите? Мръсната трева и пръст под краката й отстъпиха пред чакъла, който ненадейно се появи пред нея. Хана рухна на колене. Оскъдната лунна светлина й помогна да различи едва забележимата двойна осева линия, очертаваща завоя на някакво провинциално шосе. Стори се като истинско чудо. Но макар и смътно, тя се досещаше, че още не се е измъкнала от опасността. Щом в далечината се чу боботене на двигател, Хана се опря на длани и опита да се надигне. Насъбра сила, за която не подозираше, че още притежава, за да се изправи отново и да пристъпи до средата на шосето. Светът около нея се замъгли заради бликналите и сълзи и пота, стичаща се по челото й. Моля те, Господи, не позволявай да са те. Не може да са онези две копелета. Не можеш да си чак толкова жесток, нали? Един червен пикап изникна на завоя и бързо се устреми към нея. Прекалено бързо. Внезапно очите й се заслепиха, както преди това в гората, но този път от ярките фарове на пикапа. Спри! Моля те, спри! Моля-я-я-я-те! Разкрещя се момичето. Спри, кучи сине! В последната секунда гумите изскърцаха по лявото платно на шосето. Автомобилът поднесе и се закова на място, наброени метри от нея. Съвсем малко оставаше да я блъсне и премаже. Хана усети как е лъхна топлината на мощния му двигател, излъчвана от широкия радиатор. Хей, сладурче, готина дрешка си имаш, ала трябваше само да вдигнеш палец. Гласът бе непознат. А това беше добър, наистина добър знак. От шофьорската кабина я блъсна силно надуто кънтри, на групата Чарли Даниелс. Момичето смътно я разпозна, миг преди да рухне в несвяст на шосето. Шофьорът моментално изскочи от кабината и се хвърли към нея, тъкмо когато тя отново се свести. О, боже мой, аз не. Какво е станало? Да не си. Какво ти се е случило? Моля те, едва чуто промълви тя. Ако ме намерят тук, ще убият и двама ни. Яките мъжки ръце се обвиха около нея, но докато я повдигаше, шофьорът видя кървящата рана на гърба й, колкото монета от 10 цента. Хана само опростена, прекалено омаломощена дори да изкрещи. След няколко мига, сякаш обвита в сива мъгла, тя вече беше в кабината на пикапа. Летяха с бясна скорост напред въпреки тясното шосе. Дръж се, скъпа. Гласът на шофьора трепереше. Кажи ми кой ти причини това. Момичето усети как отново изпада в несвяст. Мъжете. Мъжете ли? Какви мъже, скъпа? За какви мъже говориш? Отговорът изплува в замъгление и мозък. Дори не бе сигурна дали го изрече на глас, или само си го помисли, преди всичко да изчезне. Мъжете от Белия дом. Две.
казваше се Джони Тучи, но момчетата от квартата му в южната част на Филаделфия го наричаха Джони Нервака заради начина, по който очите му шареха, когато го хващаха нервите. А това пък му се случваше през повечето от времето. Разбира се, след тази вечер момчетата от Фили можеха само да го духат. Това бе вечерта, когато Джони наистина влезе в играта. В мъжката игра. Защото беше взел пакета. Работата беше проста, но наистина готина, защото той действаше сам и трябваше да поеме пълната отговорност. Вече бе взел пакета. Беше малко уплашен, но се справи. Никъде нищо не се казваше за това, но щом веднъж започнеш да се занимаваш с такива доставки, това означава, че малко или много държиш с нещо фамилията, както и те също те държат. С други думи, имаше връзка. След тази вечер на Джони повече нямаше да му възлагат само второстепенни задачи, нито щеше единствено да обира трохите из южните предградия. Все едно бяха лепнали стикер върху бронята на колата му, който гласеше «Днес е първият ден от остатъка от живота ти». Така че, съвсем естествено, беше изпълнен с въодушевление и само малко нервен. В мозъка му продължаваше да звучи, като запис от касета, предупреждението на Чичо Муеди. «Не прецаквай тази възможност, Нервак», каза Муеди. «Много ми струваше да те уредя. Сякаш му правеше някаква голяма услуга с тази поръчка». А това навярно си беше точно така, ама все пак собственият му Чичо не биваше да му го натяква чак толкова. Джони се пресегна и включи радиото. Дори и кънтри музиката, която свиреха тук, на юг, беше по-добра от досадното мрънкане на Еди, което не спираше да го тормози през цялата нощ. Оказа се едно старо кънтри парче на групата Чарли Даниелс, «Дяволът отишъл в Джорджия». Знаеше дори някой от думите на песента. Но познатите стихове не успяха да заглушат гласа на Чичото, отекващ в главата на Джони. «Не прецаквай тази възможност, Нервак. Много ми струваше да те уредя. О, мамка му!» Сините светлини на полицейски лампи затанцуваха в огледалото за обратно виждане, изскочиха и така, от нищото. Можеше да се закълне, че само преди 2-3 секунди цялата магистрала Първо Римско 95 бе запазена само за него. Очевидно не беше така. Джони усети как крайчеца на дясното му око започна да потрепва. Доста беше настъпил педала на гъста. Може би щеше да се измъкне само с някоя глоба. Но тогава си спомни, че бе задигнал раздрънкания доч, който шофираше, от паркинга на Мотел 6, там, в Есингтън. Дяволите да го вземат? Трябваше да отиде до Мариот. Да наеме японска кола. Все пак не бе изключено никой да не е съобщил за задигнатия доч. Който и да е собственикът му, сигурно още спеше в онзи мотел. С малко повече късмет, Джони просто ще сдъвче талона за глобата и никой нищо нямаше да узнае. Но това беше късмет, какъвто имаха другите, само не и той. На ченгетата сякаш им беше нужна цяла вечност да се измъкнат от патрулката си, което беше лош знак, най-лошият. Провериха колата, номерата и всичко, както си му е редът. Като застанаха до прозорците, от двете страни на автомобила, очите на Джони вече се бяха разиграли като две зърна от мексиканския боб, дето му викаха скачащия, защото подскачаше, като го печеш на тиган. Опита се да го дава непокист. «Добър вечер, полицай! Какво се е случило?» Онзи, от към неговата страна, висок мъжага с акцент като бедните бели южняци, отвори вратата от към шофьорската седалка. Само си дръж устата затворена. Слизай от колата. Не им отне много време да намерят пакета. След като претърсиха вътре и предните, и задните седалки, вдигнаха капака на багажника, измъкнаха резервната гума, служеща за прикритие, и това беше краят. Света дево. Единият от пътните полицаи светна надолу с фенерчето си. Другият ахна при гледката. Какво, по дяволите, си сторил? Джони не си направи труда да отговаря на въпроса. Вече бягаше с все сили, за да отърве кожата. 3. Никой никога не е бил по-мъртъв или по-свършен от него, както той сега. Джони Тучи го знаеше, дори и след като се шмугна между дърветата и се затъркаля по стръмния склон на дефилето край шосето. Може би щеше да успее да се скрие от ченгетата, но не и от фамилията. Нито в затвора, нито никъде. Това си беше житейска истина. Не можеш да изгубиш пакет като този, без ти сам да се превърнеш в такъв. Отгоре на склона проехтяха гласовете на ченгетата, сетне затанцуваха лъчите на фенерчетата им. Джони залегна и се сниши сред гъстите храсти.
Целият трепереше, сърцето му биеше до пръсване, гърдите му бяха натежали от прекалено многото изпушени цигари. Почти невъзможно бе да остане неподвижен и да запази пълна тишина. О, мамка му, вече съм мъртъв, съвсем мъртъв. Виждаш ли нещо? Видя ли малкото копеле? Онзи бъзлю? Още не. Но ще го пипнем. Спотайва се някъде долу. Не може да е далеч. Полицаите го притиснаха от двете му страни, докато си проправяха път надолу. Много старателно и ефективно. Макар да бе затаил дъх, Джони още повече се разтрепери, и то не само заради ченгетата, а защото започна да осъзнава какво трябва да направи сега. Казано съвсем точно, оставаха му само две възможности. Едната бе свързана с пистолета 38 калибър, закрепен с дебел ластик за глезена му. Другата беше пакетът и собственикът му. Беше само въпрос на избор как точно предпочита да умре. А на тази студена лунна светлина въпросът сякаш нямаше никакво значение. Посегна надолу, колкото можа по-бавно, за да измъкне пистолета. Навря дулото в устата си. Проклетото желязо затрака силно в зъбите му. Езикът му усети нещо кисело на вкус. Засрами се от сълзите, рукнали по лицето му, но не можа да се сдържи, пък и кой, освен него, щеше да узнае. Господи, наистина ли щеше да свърши по този начин? Хленчещ, като някакъв смотаняк, съвсем сам в гората. Що за кофти свят бе това? Сякаш чуваше момчетата как си говорят. Определено не бих искал да си ида като Джони. Джони Нервака. Точно така ще го изпишат на надгробната плоча, нарочно, за да му направят напук. Тъпи копелета. През цялото време пламналият мозък на Джони повтаряше дръпни, но показалецът отказваше да се подчини и да натисне спусъка. Пак се опита, дори го сграбчи с двете си ръце, но не стана. Дори с това не можеше да се справи като хората. Накрая свали пистолета, още хлипайки като малко дете. Някак си това, че щеше да живее още един ден, не бе достатъчно, за да спре сълзите. Лежеше там, хапеше устни, изпълнен със самосъжаление, докато ченгетата се отдалечиха надолу към потока в дъното на дефилето. Едва тогава Джони Тучи запълзя обратно към шосето, от което беше побягнал. Притича през него и потъна в гората от другата страна. Питаше се как, за Бога, да изчезне от лицето на земята, макар да знаеше, че няма как да стане. Защото беше погледнал. Беше видял какво има в пакета. Първа част. Огнена буря. Едно. Празнувах рождения си ден у дома на пета улица с скромно, само за най-близките ми, но много весело и задушевно парти. Точно както го исках. Специална изненада за празника беше завръщането на Дейман от колежа в Масачузетс. И Нана беше тук, Дейна и начало на празничната суетня, заедно с останалите хлапета, Джанин и Ли. Почетоха ме и Сампсън с семейството си. И Бри, разбира се. Поканени бяха само тези, които най-много обичах на света. С кого други го ще искаш да отпразнуваш устаряването с още една година и помъдряването си? Дори си бях подготвил кратка реч, повечето от която веднага забравих, но не и няколкото начални фрази. Аз, Алекс Крос, започнах, тържествено обещавам, пред присъстващите на този рожден ден, да направя всичко по силите си, за да балансирам живота си у дома с служебните си задължения и никога повече да не прекрачвам отново отвъд тъмната страна. Нана вдигна чашата си с кафе, за да ме поздрави за обещанията ми, но после само промърмори. Твърде късно е за това. При което купонджиите се засмяха. Сетне всички дадоха най-доброто от себе си, за да се уверят, че остарявам с малко смиреност, но и с усмивка на лицето. Помните ли как си прекарвахме на стадиона на Редскинс? Разкикоти се Дейман. Когато татко затръшна вратата на старата ни кола, като забрави ключовете вътре, опитах се да го прекъсна. Ако трябва да сме честни. И ме измъкна от леглото късно след полунощ, изръмжа Сампсън. Само след като преди това около час се е опитвал да разбие ключалката, защото не е искал да си признае, че не може да се справи, обади се Нана. Дженис Видлан на фуния около ухото си. Защото е какъв? Американският Шерлок Холмс. Провикнаха се в купом останалите. Имаха предвид статията преди няколко години в едно национално списание, за която щяха да ме поднасят, докато съм жив. Отпих от бирата си. Блестяща кариера, или поне така казват, с десетки тежки случаи, до един решени, но с какво ще ме запомнят? Струва ми се, че на някого тази вечер му се полага да се порадва на един щастлив рожден ден.
което ми напомни за нещо, заговори Нана, поглеждайки ме дяволито. Имаме една недовършена работа. Деца. Джен и Ели подскочиха, по-развълнувани от останалите. Очевидно сега ми предстоеше голямата изненада. Никой дума не обели за какво се отнасяше, но аз вече бях отворил калъвката с слънчеви очила Серенгети, подарък от Бри и пакета с една риза и две бутилчици с текила от Сампсън. Получих и една камара книги от децата, включващи последните романи на Джордж Пеликанос и биографията на Кийт Ричардс, китариста на Ролинг Стоунс. Още една улика, ако мога да го нарека така, беше фактът, че двамата с Бри станахме прочути с умението си да проваляме планове за почивка, защото откакто се срещнахме, един след друг пропадаха дългите ни уикенди. Можеше да се очаква, че след като работим в един и същи отдел убийства, за нас щеше да е по-лесно да координираме разписанията си, обаче през повечето време се оказваше точно обратното. Затова имах някаква бегла представа за това, което можеше да се очаква. Алекс, ти не мърдай, предупреди ме ли. Напоследък започна да ме нарича така и аз нямах нищо против, но караше Нана да настръхва. Бри обеща да ме държи под око и остана при мен, докато другите се измъкнаха в кухнята. Заговорът се заплита, промърморих. С всеки изминал момент, усмихна ми се Бри и ми намигна. Точно както го харесваш. Беше седнала на дивана, а аз се бях настанил срещу нея на един от старите фотиоли. Бри винаги изглеждаше добре, но най-много я харесвах точно както беше сега, леко небрежна, удобно разположила се, боса и с джинси. Погледът ти се плъзна по пода и после се вдигна към мен. Често ли идваш тук? Попита ме тя. Понякога, да. А ти? Тя отпи от бирата си и леко наклони глава. Искаш ли да се измъкнем? Разбира се. Посочих с пръст към кухненската врата. Веднага щом се отърва от тези досадници. Така ли наричаш любимите членове на семейството? Усмихна се Бри. Не можех да отрека, че рожденият ми ден се очертаваше все по-готин. Сега вече очаквах две големи изненади. Но станаха три. Звънна телефонът във всекидневната. Но домашният, а не мобилният, всички знаеха, че именно него използвах в работата си. Имах и пейджер в шкафа, от който можех да чуя позвъняването. Дори си помислих, че може да е добър приятел, пожелал да ми честити рождения ден, или в най-лошия случай, някой, който се опитва да ми продаде сателитна антена. Кога ще се вразумя? Вероятно не и в този живот. 2. Алекс, обажда се Дейвис. Съжалявам, че те безпокоя у дома. Търсеше ме шефът ми Рамон Дейвис, директор на детективите към полицията във Вашингтон. Днес е моят рожден ден. Кой е умрял? Попитах. Каролайн Крос, отвърна той и сърцето ми замря. В същия миг кухненската врата се отвори и семейството ми, пейки, излезе през нея. Нана носеше върху поднос изкусно приготвена празнична торта в червено и розово, с прикрепени отгоре самолетни билети от American Airlines. Честит рожден ден! Бри вдигна ръка, за да ги накара да млъкнат. Позата и изражението ми сигурно подсказаха красноречиво, че се е случило нещо много лошо. Всички се заковаха на място. Радостната песен секна насред припева. Семейството ми си спомни, че и беше този рожден ден. На детектива Алекс Крос. Каролайн беше моя племенница, единствената дъщеря на брат ми. От 20 години не я бях виждал, не и след смъртта на Блейк. Сега би трябвало да е на 24 години. Възрастта, на която е умряла. Все едно, че подът под краката ми се продъни. Част от мен искаше да изкрещи на Дейвис, че е лъжец. Но детективът в мен надделя и заговорих делово. Къде е сега? Току-що ми позвониха от полицията на щата Вирджиния. Останките са на разположение на съдебните лекари в Ричмънд. Съжалявам, Алекс, никак не ми е приятно, че аз трябваше да ти го съобщя това. Останки. Промърморих. От самата дума лъхаше студ, но оцених, че Дейвис не прекали с съчувствието. Излязох от стаята. Съжалявах, че семейството ми бе станало свидетел дори на тази част от разговора. За убийство ли говорим, Рамон? Попитах. Предполагам, че за това става дума. Боя се, че да. Какво се е случило? Сърцето ми се разтоптя опасно забързано. Почти не исках да узнавам повече по случая. Не разполагам с много подробности, рече той по начин, който тутък си ми подсказа, че премълчаваше нещо. Рамон, какво става? Кажи ми, какво знаеш за Каролайн?
Едно по едно, Алекс. Ако тръгнеш сега, вероятно ще стигнеш до там за 2 часа. Ще се погрижа да те посрещне един от полицаите, натоварени с случая. Веднага тръгвам. И още нещо. Малко ми оставаше да прекъсна връзката, толкова бях сломен. Какво има? Мисля, че не бива да отиваш сам. 3. С пълна газ и с включена полицейска сирена почти през цялото време, успях само за час и половина да сляза на юг до Ричмънд. Бри дойде с мен. Отделът за съдебна медицина се помещаваше в нова сграда на Маршал Стрит. Дейвис бе уредил да ни посрещне детектив Корин Фелоус от отдела по криминални разследвания към щатската полиция на Вирджиния. Колата е откарана на нашия паркинг в главното управление на шосе номер 1, съобщи ни Фелоус. Иначе всичко останало е тук. Останките са на долния етаж в моргата. А целият доказателствен материал е в лабораторията на този етаж. Пак отново тази ужасна дума. Останки. Какво събрахте? Попита Губри. Патрулиращите пътни полицаи са открили в багажника на кола женски дрехи и малка черна чантичка, увити в одеяло. Ето. Донесох ви това за оглед. Подаде ми шофьорска книжка, в полиетиленова калъвка, издадена в Роуд Айланд. Единственото, което отначало разпознах, беше името на Каролайн. Момичето на снимката ми се стори много красиво, приличаше на танцорка, особено с пуснатата коса и високото чело. И големите очи, тях също си ги спомнях. Очи, големи като небето. Това все повтаряше брат ми Блейк. Сякаш и сега го виждах да се поклаща на въртящия се стол на верандата си на 5-та улица и да избухва в смях всеки път, когато тя примигне към него. Беше влюбен в това малко момиченце. Всички бяхме. Сладката Каролайн. А сега и двамата ги нямаше. Брат ми заради наркотиците. А Каролайн? Какво се бе случило с нея? Върнах шофьорската книжка на детектив Фелоус и го помолих да ни обясни къде се намира отделът, който води разследването. Ако трябваше да преровя всичко до край, не биваше повече да оставам тук. Съдебният лекар, доктор Ейми Карбандейл, ни посрещна на долния етаж. Стиснахме си ръцете, нейната бе малка и все още студена от латексовите ръкавици, които бе носила доскоро. Изглеждаше много млада за тази работа, може би наскоро навършила 30, и леко неуверена какво да прави с мен, какво да ми каже. Доктор Крос, запозната съм с работата ви. Много, много съжалявам за вашата загуба, отрони тя с едва чут шепот, издаващ симпатия и уважение. Ще ви бъда благодарен, ако само ме запознаете с фактите, казах аз. Тя си нагласи очилата с сребърна рамка, за да й са по-удобни. Въз основа на пробите, които взех, очевидно се касае за раздробяване до 96%. Все пак няколко пръста са оцелели и така успяхме да снемем отпечатъци, за да ги сравним с другите данни, получени с помощта на шофьорската книжка. Извинете ме, раздробяване ли казахте? Никога до тогава, през целия си живот, не бях чувал тази дума. Доктор Карбандейл събра смелост да ме погледне право в очите. Разполагаме с всички основания да вярваме, че е бил използван някакъв апарат за разрязване. Нещо като дробилка за дърва. Дъхът ми секна. Усещах думите и като заседнали в гърдите си. Дробилка за дърва. После, съвсем машинално, ми хрумна. А защо са запазили дрехите и шофьорската книжка? Като доказателство за идентичността на Каролайн? Като сувенир за убиеца? Доктор Карбандейл продължи да говори. Ще съставя пълна токсикологична картина, както и ДНК профил, а накрая, разбира се, ще проверим за частици от куршуми или други метални обекти. Ала истинската причина за смъртта ще остане трудна за доказване, ако не и невъзможна. Къде е тя? Попитах, мъчейки да се съсредоточа. Къде бяха останките на Каролайн? Доктор Крос, сигурен ли сте, че точно сега е моментът? Сигурен е, намеси се Бри. Тя знаеше от какво се нуждаех и затова посочи към лабораторията. Пуснете ни да влезем. Моля ви, докторе. Тук всички сме професионалисти. Последвахме доктор Карбандейл през двете въртящи се врати в залата за аутопсии, напомняща на бункер с сивия си бетонен пот и стените, изпяло покрити с фаянс, с камери и прожектори по тавана. Навсякъде се забелязваха обичайните умивалници и приспособления от неръждаема стомана. Една бяла торба за телесни останки бе оставена върху намиращите се наблизо маси, бляскави като сребро. Веднага забелязах нещо много странно. И нередно.
Торбата с тялото бе издута по средата, а в краищата беше плоска. Бях ужасен от гледката по начин, който не можех да си представя преди това. Останките. Доктор Карбандейл застана срещу нас и дръпна ципа. Капсуловането с нагряване е наше дело, обясни тя. Запечатах всичко, след като привърших с първоначалния оглед. В торбата имаше втора торба, която беше от някакъв полиетилен за промишлена употреба. Беше от студена, бяла, полупрозрачна материя, но отвътре достатъчно ясно прозираше цветът на месо, кръв и натрошени кости. Усетих как за няколко секунди мозъкът ми блокира, докато се опитвах да отрека това, което очите ми виждаха. В торбата имаше мъртва личност, но не и тяло. Каролайн, но не беше Каролайн. 4. Връщането във Вашингтон приличаше на кошмарен сън, който можеше никога да не свърши. Когато с Брина и после стигнахме у дома, къщата беше съвсем притихнала и замряла. Замислих се дали да събудя Нана, но фактът, че не стана да ни посрещне, ми подсказа, че е дълбоко заспала, а тя наистина се нуждаеше от почивка. Лошите новини можеха да почакат до сутринта. Тортата за моя рожден ден беше оставена непокътната в хладилника, но някой беше преместил билетите за American Airlines на кухненския плот. Взирах се в тях достатъчно дълго, преди да проумея, че виждам пред себе си два билета за Карибския остров Сейнт Джон, който винаги съм искал да посетя. Но вече нямаше значение, островът трябваше да почака. Всичко останало също. Имах чувството, че се движа като в забавен кадър, където отделни подробности се отличаваха с удивителна яснота. Трябва да си легнеш. Бри лови ръката ми и ме изведе от кухнята. Най-малкото, за да можеш утре сутринта да помислиш по-ясно и трезво за всичко. Искаш да кажеш днес, поправих аз. Не, утре, настоя тя. След като си починеш. Забелязах, че не каза на спиш. Качихме се заедно на горния етаж, свалихме дрехите си и се строполихме в леглото. Бри отново стисна ръката ми. След около час по-късно все още се взирах безмълвно в тавана. Един въпрос не ми даваше мира още откакто напуснахме Ричмънд. Защо? Защо това се случи? Защо точно на Каролайн? Защо е била тази проклета дробилка за дърва? Защо останки вместо мъртво тяло? Като детектив би трябвало да мисля за конкретните доказателства и за това на къде могат да ме насочат, но точно сега, докато лежах в мрака, не се чувствах професионалист. Чувствах се като чичо и като брат. Може да се каже, че веднъж вече бяхме изгубили Каролайн. След смъртта на Блейк майка и не желаеше да има повече нищо общо с семейството. Замина, без дори да се сбогува. Смени номерата на телефоните си. Връщаше подаръците за рождените дни. По онова време това ми се струваше възможно най-тъжното, но от тогава се научих, отново и отново, какви стряскащи възможности притежава светът, за да прави хората нещастни и склонни към самонараняване. Някъде към 4:30 уморено се измъкнах от леглото. Сърцето ми и умът ми още не се бяха успокоили. Спря ме гласът на Бри. Къде отиваш? Още е нощ. Не зная, може би в кабинета. Ще се опитам да си измисля някаква работа. А ти по-добре заспивай. Не можах да мигна. Тя се надигна зад мен и обгърна с ръце раменете ми. Не си сам. Това, което се случва на теб, засяга и мен. Сведох глава, заслушан в утешителния й глас. Имаше право, ние бяхме заедно в нещастието. Така беше, откакто се срещнахме, и това беше за добро. Ще направя всичко, за да помогна на теб и на цялото ти семейство в скръпта, обеща тя. А утре двамата ще излезем от тук и ще се заемем с откриването на този, който е извършил това ужасно престъпление. Чуваш ли ме? За пръв път след обаждането на Дейвис усетих топлина в гърдите, не беше щастие или дори облегчение, а благодарност. Нещо, заради което трябваше да съм радостен. Повечето от живота си преживях без Бри, а сега не можех да си представя как съм могъл да се справям. Как те намерих? Попитах я. Как извадих такъв късмет? Не е късмет. Тя се притисна към мен още по-силно. Любов е, Алекс. 5. На Гейбриел Рийс му се струваше едновременно уместно и иронично, че тази странна, безпрецедентна среднощна среща се провеждаше в една сграда, първоначално построена за външното министерство, а след това преустроена за военното и военноморското. Рийс се отличаваше с изострено чувство за историчност във всичко, което правеше. Можеше да се каже,
че Вашингтон беше в кръвта му или по-скоро в кръвта на последните три поколения от рода му. Самият вице-президент беше повикал Рийс. Гласът му звучеше доста напрегнато, а Уолтър Тилман бе управлявал две компании, споменати сред стоте най-печеливши в ежегодната класация на списание Fortune, така че разбираше от оказване на натиск. Не го запозна с подробностите, само нареди на Рийс да се яви веднага в сградата Айзенхауер. Формално погледнато, именно там се намираше представителният кабинет на вице-президента, същият, в който на времето вице-президентите от Джонсън до Чейни посрещаха политически лидери от четирите края на света. Мястото на срещата беше добре подбрано, далеч от западното крило на Белия дом и от всички онези очи и уши, които трябваше да бъдат старателно избягвани при тайните срещи. Когато се появи там, Рийс завари затворени вратите на вътрешния кабинет. Дан Корморан, шеф на специалните служби към Белия дом, пазеше отвън заедно с още двама агенти, отдалечени малко по-нататък в двете посоки на коридора. Рийс влезе вътре. Корморан го последва и затвори след себе си тежката дървена врата. «Сър!» – заговори Рийс. Вице-президентът Уолтър Тилман стоеше с гръб към тях в отдалечения край на кабинета. Редицата от прозорци отразяваха блясъка от запалените с половин мощност глобуси върху изкусно изработения полилей. Няколко модела на кораби в стъклени витрини напомняха за историческото значение на сградата. Този кабинет е принадлежал на генерал Пършинг през Втората световна война. Тилман се обърна и заговори. Имаме ситуация, Гейб. Ела и седни тук. Нещата не са добре. Всъщност, трудно мога да си представя как биха могли да са по-зле. 6. Агент Корморан излезе напред и застана очаквателно до вице-президента. Беше странен ход и стомахът на Рийс се присви. Гейбриел беше началник на кабинета и имаше много малко неща, които специалните служби би трябвало да узнаят преди него. Но при този случай очевидно знаеха. За Бога, какво ставаше тук? И на кого се бе случило? Вице-президентът кимна на Корморан да говори. Благодаря ви, сър. Гейб, ако запазя това, което сега смятам да кажа, за себе си, вероятно може да се окачестви като престъпление. Трябва да го знаеш преди аз. Просто изплюй камъчето, Дан. Гейб Рийс доста харесваше Корморан, но не и начина, по който превишаваше правомощията си. Тилман ги бе довел и двамата в Белия дом. Заедно бяха още от дните, когато той беше сред политическите лидери в Филаделфия, така че сега имаха по-голяма свобода на действие. Само дето винаги изглеждаше, че Корморан си позволяваше малко повече, отколкото беше редно според Рийс. Чували си някога името Зевс да се споменава във връзка с нашата работа? Попита агентът. Зевс, като гръцкия бог. Рийс се замисли за кратко. Специалните служби редуваха периодично кодовите имена за всички защитени персони, но това със сигурност не му беше познато. Което пък автоматично означаваше, че не трябва да е познато и на по-високо поставените. Поклати глава. Не мисля, че съм го чувал. Трябва ли да ми е известно? Корморан не отговори на въпроса, а просто продължи. През последните 6 месеца имаше няколко случая на изчезване на хора из цялата средна част на Атлантическото крайбрежие. Предимно жени, но има и няколко изчезнали мъже, като всичките са от определена професия, ако следиш мисълта ми, за което съм сигурен. Доскоро нищо не ги свързваше. Доскоро, заключи Рийс гласно. Какво става, по дяволите? Разузнавателният ни отдел прихвана три отделни разговора, свързани с този псевдоним Зевс, които имаха връзка с три отделни случая. Снощи отново се появи, но този път заради едно регистрирано убийство. Последва пауза за подсилване на впечатлението от казаното. Всичко това е секретно, разбира се. Рийс усети как търпението му бързо започна да се изчерпва. Какво общо има това с вице-президента? Или с президента, след като ме извикахте така спешно? Не съм сигурен дори трябва ли да водим този разговор. Тогава Тилман заговори, както обикновено, без да се церемони. Този Зевс, който и да е той, има някаква връзка с Белия дом, Гейб. Какво? Рийс мигом скочи от стола си. Каква връзка? Какво говориш всъщност? Какво става тук, по дяволите? Не знаем, призна Корморан. Това е първата част от шибания проблем. Втората е да се предпази администрацията от него, който и да е той.
Твоята работа е да охраняваш президента и вице-президента, а не цялата администрация, скастри Горис, внезапно повишил тон. Корморан не трепна. Остана си както беше, с ръце, скръстени пред гърдите. Моята работа е да проучвам и предотвратявам всяка потенциална заплаха. Млъкнете и двамата. Кресна им Тилман. Ще разсъждаваме заедно или тази среща веднага ще бъде прекратена. Ясно ли е? И на двамата? Да, сър, отговориха му в един глас. Дан, вече зная какво мислиш. Гейб, искам честното ти мнение. Не съм съвсем сигурен дали трябва да прикрием всичко това. Много лесно би могло да се обърне срещу нас, защото сега не става дума само за мъмрене или плясване през ръцете. Не и при този конгрес. Не и при активността на пресата. И със сигурност не, ако действително е свързано с убийство. Убийство? Мили Боже, помисли Сирис. Прокара ръка през косата си, която бе започнала да посребрява още откакто навърши 25. Сър, не съм сигурен дали един прибързан отговор на подобен въпрос ще е във ваш интерес или в интерес на президента. Това да не е някакъв слух. Има ли неоспорими факти, които да го потвърждават? Какви са фактите? Президентът вече запознат ли е? Проблемът е, че знаем много малко в този критичен момент. Подяволите, Гейб, какво ти подсказва интуицията? Зная, че имаш мнение. А президентът не знае. Само ние сме наясно. Тилман много губиваше с интуицията и беше прав. Риз вече имаше мнение. В никакъв случай не можем да си позволим публичност. Равносилно е да забием камбана, която после не можем да заглушим. Трябва да открием сами каквото можем, при това за много кратък срок. Да кажем, 2 или 3 дни. Освен ако вие, сър, не разпоредите нещо друго, додаде Риз заради агент Корморан. Но ще се нуждаем и от стратегия за измъкването ни. Нещо, което да ни дистанцира, когато и ако изскочи някаква история, преди да сме готови. Съгласен съм, сър, намеси се Корморан. Сега действаме съвсем натъмно, а това е неприемливо. Тилман пое дълбоко дъх, което за Риз беше знак за примирение и съгласие. Искам двамата да работите върху това. Обаче никакви телефонни разговори, за Бога, никакви имейли. Дан, можеш ли да ми гарантираш, че абсолютно нищо няма да бъде доведено до знанието на кризисния център? Мога, сър. Ще трябва да поговоря с неколцина от хората си. Но ще остане в тайна. Поне за известно време. Гейб, ти спомена нещо за стратегия за измъкване? Да, сър. Мисли всеобхватно, за всичките възможни сценарии. Предвиди всичко. Наистина имам предвид всичко. Ще го направя, сър. Вече трескаво обмислям нещата. Добър си в това. Някакви други въпроси? Риз вече бе започнал да претърсва паметта си за исторически или юридически прецеденти, повече по навик, отколкото заради нещо друго. Тук не ставаше въпрос за лоялност. Сдържаше се единствено заради странната ситуация. Господи, ами ако наистина съществува сериен убиец, свързан с Белия дом, какъвто и да е убиец? Сър, ако се разчуе за това, какво ще попречи на някой друг, пази Боже, репортер, да го раздуха? Корморан, изглежда, се засегна, но остави вице-президентът да отговори. Това е секретна служба, Гейб. Тук не говорим за открити разузнавателни източници. Корморан се отпусна, а Риз се напрегна. Но не разчитам и на такава застраховка, продължи вице-президентът. Искам всичко да бъде свършено бързо, господа. Бързо, чисто и до край. Нуждаем се от някакви реални факти. И от яснота. Трябва да открием кой е този Зевс и какво е направил, а после да се справим с това все едно нищо не се е случило. 7. Ударите следваха един след друг, все по-съкрушителни. През последните 6 месеца Каролайн е живяла във Вашингтон, но нито един път не се е опитала да се свърже с мен. Обитавала е приземен апартамент в английски стил край Силуърд Скуер, на по-малко от 1,5 км от къщата ни на 5-та улица. Сигурно съм минавал десетки пъти по край нейната сграда. Имала е добър вкус, отбеляза Бри, като огледа малката, но стилно обзаведена всекидневна. Мебелите и украшенията издаваха азиатско влияние заради изобилието от тъмно дърво, бамбук и добре поддържаните растения. Върху лакирана масичка край предната врата бяха оставени 3 речни камъка, на единия от които беше издълбана думата спокойствие. Не знаех дали е ирония, или по-скоро напомняне.
Апартаментът на Каролайн беше последното място, където бих искал да бъда в момента. Не бях готов за това. Хайде да се разделим, предложих на Бри. Така по-бързо ще претърсим апартамента. Започнах от спалнята, като продължавах да се питам, коя си била ти, Каролайн? Какво се е случило с теб? Как е било възможно да умреш така? Едно от първите неща, които привлякоха вниманието ми, беше малкото кожено тефтерче върху масичката до леглото. Като го взех, на пода изпаднаха две визитни картички. Вдигнах ги и видях, че и двете бяха на лобисти от Капитолия, макар че само фирмите им ни бяха познати, но не и имената на притежателите. Половината от страничките в тефтерчето бяха празни, другите бяха изписани с поредици от букви, за датите от началото на годината до 2 месеца напред. Веднага ми направи впечатление, че всяка поредица съдържаше по 10 букви. Последната записана беше от около 2 седмици преди смъртта на Каролайн, Содбгусхи, с 10 букви. Първото, което ми хрумна, беше, че са шифровани телефонни номера. И ако на този етап все още продължавах да си задавам въпроса защо, то беше само за да отложа неизбежното заключение. След като прерових големия и гардероб от палисандър, вече не се съмнявах как племенницата ми е могла да си позволи този красив апартамент и всичко в него. Горните чекмеджета бяха препълнени с бельо от всякакъв вид, който можех да си представя, а аз имах добро въображение. Както трябваше да се очаква, имаше най-вече дентелено и сатенено бельо, но не липсваше и кожено, със или без капси, латексово, гумено, всичко това спретнато, сгънато и подредено. Вероятно по начина, на който е била научена от майка си да си прибира дрехите, още докато е била малка. В долните чекмеджета намерих солидна колекция от каиши и вериги, предмети за пъхване в отвори, секс играчки и приспособления, за някои от които можех само да гадая как се използват, докато си блъсках главата за предназначението им. По-отделно взето, всичко, което открих, не би изглеждало много впечатляващо. Но събрано на куп, твърде бързо ме депресира. Заради това ли Каролайн се е преместила във Вашингтон? И това ли бе причината да умре по този начин? Влязох във всекидневната като в мъгла, не бях сигурен дали имам сили за разговор. Заварих Бри седнала на пода до една отворена кутия, с няколко снимки в ръка. Тя вдигна една към мен, за да я огледам. Мога навсякъде да те позная, каза ми тя. Беше снимка от някакъв уличен фотограф, на която бяхме аз, Нана и Блейк. Помнех дори датата, 4 юли 1976 година. През лятото, когато се навършиха 200 години от обявяването на независимостта на Съединените щати. На снимката брат ми и аз бяхме с сламени шапки с червени, бели и сини ленти. Нана изглеждаше невероятно млада и толкова красива. Бри застана до мен, още загледана в снимката. Тя не те е забравила, Алекс. По един или друг начин Каролайн не знаела кой си. Заради това се чудя защо не се е опитала да се свърже с теб, след като се е преместила във Вашингтон. Снимката не бе моя собственост, но въпреки това я прибрах в джоба си. Не мисля, че е искала да бъде намерена, отвърнах. Не и от мен. Нито от някого, когато е познавала. Била е компаньонка, Бри. От висока класа. От тези, дето правят всичко, което поиска клиентът. 8. Когато се върнах в офиса, кипящ от дейност и гъмжащ от шум, ми позвани детектив Фелоус от Вирджиния. Съобщи ми, че отпечатъците от пръсти по откраднатата кола принадлежат на Джони Тучи от Филаделфия. Набързо проверих за връзки между фактите, от Фелоус в Вирджиния до един мой приятел в централата в ФБР в Вашингтон, в техния офис в Фили и агент Кас Мърдок, която ми предостави още едно парче от пъзела. Тучи бил познат на полицията като третостепенен член на мафиотската фамилия Мартино. От тази информация имах двойна полза, понеже представляваше конкретна насока, открита толкова рано при разследването на случая, и освен това подсказваше, че е възможно шофьорът и убиецът да не са едно и също лице. Вероятно Тучи беше замесен в нещо по-голямо, за което може би дори не подозираше. Имаш ли някакви предположения какво е търсил Тучи тук? Попитах агент Мърдок. Бри и аз я слушахме през високоговорителя. Бих казала, че той е бил преназначен или се е издигнал в организацията. Започнал е да поема по-големи задачи, изискващи повече отговорност. Бил е арестуван, но никога не е излежавал присъда. Колата е била открадната в Филаделфия, напомни Бри. Значи излиза,
че е действал от дома, като трябва да се наблегне на това, че говорим в минало време. Предполагам, че най-вероятно вече е мъртъв. Нещо напълно закономерно след подобна издънка, каквато, по дяволите, се е случила на магистрала Първо Римско 95. Какво можеш да ни кажеш за възможни клиенти във Вашингтон? Попитах. Има ли там фамилията Мартино някакъв законен бизнес? Не ми е известно, отговори Мърдок. Но очевидно имат там свой човек. Джони Тучи е прекалено дребна риба, за да се заеме сам с това. Нищо чудно да се окаже, че си е мислил, че е извадил голям късмет с този ангажимент. Какъв задник? Прекъснах връзката с Мърдок и веднага се заех да нахвърля няколко бележки и да осмисля това, което тя ни съобщи. За нещастие всеки нов отговор повдигаше нов въпрос. Едно обаче ми изглеждаше съвсем ясно. Това вече не беше обикновено убийство и не беше индивидуален акт. Вероятно бе замесен някакъв садистичен секс-маньяк, но можеше и да се окаже само прикритие. Или и двете. 9. Разбира се, че имаше още много и най-различни неизяснени подробности от онези, които с месеци поддържат интереса на медиите. Сякаш за разнообразие, някои от тях започнаха още сега да излизат наяве. Доктор Карбандейл ми позвани, докато се прибирах у дома с колата. Бри се връщаше със своя автомобил. В токсикологията не откриха отрова в Каролайн, съобщи ми доктор Карбандейл. Нито някакви наркотици. Само нивото на алкохол е било незначително повишено, 0,7. По време на смъртта си е била леко пиинала. Значи Каролайн не е била опоена с наркотици, нито отровена. Това не ме изненада. А какво може да се каже за другите възможни причини? Попитах доктор Карбандейл. Все повече се уверявам, че това ще остане въпрос без отговор. Всичко, което мога да направя, е да изключа някои възможности. Няма начин да се установи със сигурност, например, дали е била пребита до смърт или удушена, или... Внезапно млъкна. Думите изскочиха от устата ми като горчива жлъч. Или направо на кълца на сдробилката за дърва. Да, процеди тя с усилие. Но има още нещо, което трябва да ти кажа. Стиснах зъби. Искаше ми се да цапърдосам някого с умрука си. Но трябваше да я изслушам до край. Изолирахме фрагменти от останките. Има някакви белези от ухапвания преди настъпването на смъртта. Белези от ухапвания. Огледах се къде да паркирам колата. Ухапвания от човек. Мисля, че са от човек, но за сега не мога да съм напълно сигурна. Ухапванията могат да изглеждат доста подобни на охлузванията, дори и при най-добри условия за изследване. Ето защо ще се консултирам с съдебен зъболекар. Сега работим само с фрагменти от кости, където са запазени малко от тъканите, затова мога само да предполагам. Ще позвъня отново, прекъснах аз. Изтеглих колата в дясното странично платно на Пенсилвания Авеню и оставих шофьорите да надуват клаксоните, докато ме задминават. Дойде ми прекалено, несправедливостта, жестокостта, извращенията, всичките тези неща, с които обикновено много добре се справях. Отметнах глава назад и се загледах в тавана на автомобила. Или в Господ. Как бе възможно това да се случи? После отпуснах глава върху волана и заплаках. И докато стоях така, прошепнах една молитва за Каролайн, която не е имала никого до себе си, когато най-много се е нуждаела от помощ. 10. Еди Тучи знаеше, че този път здраво се бе издънил. Невероятно! Страхотна грешка се оказа да повери тази работа, или каквато и да е задача, на племенника си Джони. Неслучайно го наричаха Джони Нервака. Сега бе изчезнал безследно и Еди прахоса последните 3 дни в очакване адът да се отприщи. При все това, не му направи кой знае какво впечатление, когато светлините в бара му угаснаха веднага, след като затвори в сряда вечерта. Сградата се рушеше, заедно с всичко наоколо. Постоянно ставаха някакви аварии. Заключи, че кмеджето на касата излезе иззад бара в мрака. Премина през въртящата се врата в задната стая. Там, върху стената, имаше кутия с бушони. Трябваше да ги намери. Но Еди не стигна до тях. За миг, в непрогледната тъмнина, една торба се нахлузи на главата му. В същото време някой силно го удари отстрани в дясното му коляно. Преди да падне, Еди чу как коленната му става изхрущя и простена от болка. Продължи да стене. Някой го стисна през врата в мъртва хватка, докато друг му завърза глезените. Не можеше да се съпротивлява, нито веднъж не успя да удари нападателите.
Просто застина, свързани ръце и нозе. Мръсни шибаняци. Ще ви убия. Чувате ли ме? Чувате ли ме? Очевидно не го чуха. Завлякоха го до голямата маса в дъното и закопчаха задървените и крака ръцете му с белезници. Еди се опита да се освободи от белезниците, но те само още повече се впиха в китките му. Дори и да успееше да се отскубне, коляното май никога повече нямаше да му се подчинява. Вече бе съкат. Тогава един кран беше завъртян, до край. За какво бе всичко това? 11. Когато смъкнаха торбата от главата му, светлините отново бяха включени. Това беше добре. Е, всъщност не съвсем. Еди видя две физиономии, надвесени над неговата, на бял мъж и на друг с потъмна кожа, може би пуерториканец. Бяха облечени точно като за това предградие, но късо подстриганите им коси и начинът, по който действаха, ги издаваха, че са от военните или от агенциите за проследяване, или са служили и на двете места. Сега Еди наистина се изплаши. Издънката на племенника му очевидно бе довела до последици, които бяха извън контрола му. Търсим Джони, заговори Белият. Имаш ли представа къде може да е? Не ми се е обаждал. За Бога, това беше самата истина. Те не бяха хора, с които можеше да се бодалка. Беше напълно сигурен в това. Ед, попитах дали знаеш къде е той. Гласът прозвуча студено. Двамата го наблюдаваха като опитна мишка в лаборатория. Кълна се в Бога, не зная къде сега е Джони. Трябва да ми повярвате. Добре, чухте, кимна вторият, с потъмната кожа. Вярвам ти, Ед. Но нека се подсигурим. Сърцето на Еди подскочи чак до гърлото му още преди да пристъпят към него. Белият отново го стисна в мъртва хватка и с усилие натика дръжката на една отвертка в устата му. После с двата си пръста стисна носа му. Другият тип се появи, дърпайки зелен гумен маркуч, от който бликаше вода. Надвеси маркуча над лицето на Еди и остави струята да се излива в устата му. Еди се задъха. Това наистина беше ужасно. Водата нахлуваше прекалено бързо, за да може да преглъща. Повече не можеше да диша. Захапа дръжката на отвертката в опит да я изплюе. Много скоро гърдите му започнаха да изгарят. Белите му дробове жадуваха за глътка въздух. Опита се да се надигне от масата, но белезниците го държаха прикован към нея. Почувства мъчителен натиск за очите и носа и внезапно осъзна, че ще умре. Тогава го обля паника. Забрави за болката, за хриповете, които издаваше, докато се давеше. Остана само всепоглъщащият страх. Това беше по-лошо от всякакъв кошмар, който можеше да си представи, защото беше истински. Случваше се в задната стая на собствената му кръчма в Фили. Отначало Еди не разбра, че спряха водата. Белият мъж наклони главата му на една страна, извади отвертката от устата му и го остави една минута да кашля. Имаше усещането, че още малко и ще повърне вътрешностите си. Повечето издържат до 2-3 минути, преди да рухнат. Разбира се, говоря за войници. Един от двамата го потупа по корема. Това май не се отнася за теб, Ед. Затова да те попитам отново. Знаеш ли къде е Джони? Еди едва можеше да говори, но избъбри задавено. Ще го намеря. Кълна се в Бога, че ще го намеря. Ето заради това мразя мафията. Гласът прозвуча малко по-близо до лявото му ухо. Вие, хора, сте готови да кажете всичко, когато ви изнася. Никаква откровеност. На вас не може да се разчита. Дайте ми шанс. Моля ви. Няма да го получиш, Ед. Това е твоят шанс. Или знаеш къде е Джони, или не. А сега кое от двете е вярно? Не зная. Изхленчи той, полудял от страх. Моля ви. Не зная. Избиха му два зъба, за да натикат дръжката на отвертката обратно в устата му. Еди стисна челюсти и се замята, молейки ги да го пощадят, но продължи така, докато потокът вода не го задави отново. Не след дълго се озова в критичното състояние, в което беше само преди минута, абсолютно убеден, че умира. И този път не се излъга. 12. Случаят с странното убийство ме обгръщаше като лепкава паяжина, но един въпрос се открояваше сред останалите. Имало ли е други, умрели като Каролайн? Възможност ли беше? Или вероятност? Да се получат достоверни сведения за лица, изчезнали във Вашингтон, е по-трудно, отколкото може да изглежда на пръв поглед.
След като поговорих с един познат от бюрото за проучвания на младеща, където имаха централизирана база данни, трябваше да прегледам информацията квартал по квартал и лично да разговарям с детективите от целия град. Докладите за инцидентите бяха обществено достояние, но това, от което се нуждаех, бяха допълнителните сведения, които не се оповестяваха публично. После се заех с филтриране на данните само за студенти и студентки и преди всичко за такива, за които се знае или се подозира, че се занимават с проституция. Отнесох у дома купища папки с насъбраните в офиса материали, струпах ги в кабинета си на таванския етаж и разчистих цяла стена. Подредих всичко на нея, фотографиите на изчезналите лица, както и картончетата с описанията на най-важните случаи. Добавих и картата на града, като с флагчета маркирах местата, където жертвите са били забелязани за последен път. Когато приключих, се отдръпнах назад и се загледах в стената, за да търся някакъв общ модел. Ето снимката на Джасмин Аренас, 19 годишна, на два пъти предупреждавана за проституция. Работела в Форт Енд Кей, където за последно била видяна да влиза в синьо BMW в 2 следобед на 12 октомври миналата година. Бека Йорк била едва на 16, много красива, отлична ученичка. В следобеда на 21 декември излязла от гимназията Дънбар и вече никой не я видял, нито чул нещо за нея. Осиновителите й подозираха, че е избягала в Ню Йорк или на западното крайбрежие. Тимоти О'Нил бил момче на повикване, 23 годишен, който по времето на изчезването си живеел с родителите си в Спрингвали. Потеглил от къщи към 10 вечерта на 29 май и никога не се завърнал. Всъщност не очаквах изведнъж пред очите ми да се очертая цялата схема. Повече ми напомняше наструпването на копа от сено. Утре щяхме да започнем да търсим иглата в него. Това означаваше да се свърши много работа на място, за да се проследят нишките на случаите, описани във всяка от тези сиви канцеларски папки. Дори само един от тях да има връзка с убийство на Каролайн, пак щеше да е голям пробив. Това бе едно от убийствата, които ме караха да се питам защо продължавам да се занимавам с тези неща, година след година. Знаех, че на някакво ниво съм пристрастен към преследването, но често си мислех, че ако разбера защо, тогава няма да се нуждая от него толкова силно и дори може да върна полицейската си значка. Това обаче не се случваше, а по-скоро точно обратното. Дори ако Каролайн не беше моя племенница, аз пак щях да вися на тавана си до два през нощта, приковал втренчен поглед в това ужасно табло. Решен да открия кой е убил нея, а може би и тези млади хора, и защо. Останки. Проста дума или може би концепция, която не можех да си избия от главата, нямаше как да забравя, дори и да исках. 13. Тази нощ заспах трудно и също така трудно се събудих. Опитвах се да се измъкна от примката на съня, докато закусвах с Нана, Бри и децата, но когато излязох от къщата, още не бях напълно разсънен. А това не вещаеше нищо добро, ако човек вярва в подобни неща. За днес имах един ангажимент, който трябваше да изпълня, срещата ми с Марсела Уивър. Преди 3 години разбиването на бизнеса и с високоплатени компаньонки беше най-крещящото заглавие по първите страници на всичките най-четени вестници, с което тя си спечели прякора Мадам Белтуе и звезда. Списъкът с предполагаемите и клиенти никога не бе публикуван, но все още има влиятелни мъже, които не спят спокойно. Звезда Белтуе е околовръстното шосе на Вашингтон. Тук смисълът е, че нейният бизнес обхваща цялата столица. Няма нищо общо с проститутките по магистралите. Б. Пере. От тогава тя се съвзе бързо и подобно на бившата съдържателка на публични домове Хайди Флайс, която стана телевизионен журналист, Марсела Уивър участваше в популярно радиошоу и имаше 2 бутика за скъпо бельо. Говореше се, че хонорарът и в шоуто е $5000 на час. Но аз не се интересувах от това. Исках само мнението и за евентуалните убийства на компаньонки. След като се съгласих да присъства адвоката ти, тя склони да се срещнем в нейния апартамент. Мястото беше разкошен мезонет, недалеч от булеварда Дюпон Съркъл в северозападен Вашингтон. Самата тя ми отвори вратата, облечена в наглед обикновени, но елегантни скъпи джинси и черен пуловер от кашмир. Носеше още диамантени обици и кръст, обсипан с диаманти. Как да ви наричам? Детектив или доктор Крос? Попитаме тя. Детектив, но съм впечатлен, че попитахте. Предполагам,
че старите навици умират трудно. Винаги съм била много внимателна и съм проучвала всички, с които ще се срещам. Усмихна се леко, приятелски, по-непринудено, отколкото очаквах от нея. Влезте, детектив. Във всекидневната ме представи на адвоката си Дейвид Шупике. Познавах го от няколко съдебни процеса, нашумели в града. Строг, намусен, оплешивял, олицетворение на стар ерген. Лесно бе да си представиш защо се е срещнал с Марсела. Тя ми наля пелегринова висока чаша и се настанихме на кожения диван, откъдето се откриваше гледка към целия град. Нека първо изясним това. Плъзнах по масичката за кафе една от снимките на Каролайн. Виждали ли сте я преди? Не отговаряй, Марсела. Адвокатът понечи да ми върне фотографията, но госпожа Уивър го спря. Вгледа се в снимката, след което му прошепна нещо на ухото и той кимна. Не я познавам, заяви тя. Но трябва да ви кажа, че каквото и да ми струва, ако я познавах, нямаше да се вслушам в съвета на Дейвид. Наистина искам да помогна, ако мога. Стори ми се искрена и реших да й повярвам. Опитвам се да разбера за кого е работила Каролайн, когато е била убита. Питам се дали можете да ме насочите на някъде, добавих аз. Докато обмисляше какво да каже, тя подви малките си боси ходила на дивана. Колко найме плащала? Около 3000 долара на месец. Е, това със сигурност не може да се изкара на улицата. Ако вече не сте го направили, проверете дали има профил в някоя от агенциите. Сега почти всички може да се открият в интернет. Макар че ако действително е била от висока класа, търсенето й може да се окаже доста трудно. Защо? Тя се усмихна любезно. Защото не всяка девойка желая да обслужва клиентела, която използва Google, за да си търси момичета. Имате право, макар че вече си отбелязах агенциите. Харесвах тази жена, въпреки професионалната й кариера. Какво друго? Ще помогне, ако се знае дали е работила на повикване, без повикване или и двете. Също така няма да е зле да се установи дали е имала някаква специалност. Като тиранична господарка, покорна робиня, лесбийски сеанси, масажи, групови изпълнения, такива неща. Кимнах, но не ми беше никак лесно, дори напротив, ставаше все по-зле. Всеки обрат в този случай ми напомняше за нещо, което не исках да узная за Каролайн. Отпих глътка от минералната вода. А какво можете да ми кажете за самите момичета? Откъде идват? Пред вас ще го призная, колежанските вестници са моята златна мина. Тези хлапачки си въобразяват, че с всичко могат да се справят. Доста от тях вече презират мъжете. Някои искат просто авантюра. Пускам свои реклами на много места, но ще останете изненаден. Тя посочи към джоба ми, където прибрах снимката на Каролайн. С тази работа може да е плащала таксата си в юридическия факултет. Или дори медицинския, ако щете вярвайте. Едно от най-добрите ми момичета е бъдещ хирург. Замълча, наведе се към мен и се взря в очите ми. Съжалявам, но... Това момиче означава ли нещо за вас? Простете за въпроса ми. Ала изглеждате тъжен. Каролайн беше моя племенница, признах. Тя отново се облегна на дивана и закри уста с пръстите си с безупречен маникюр. Никога не съм виждала следи дори от най-леко насилие, по което и да е от момичетата ми. Що се отнася до мен, този, който е направил това, заслужава да умре от мъчителна смърт. Струва ми се, че вече бях казал достатъчно, но ако този адвокат не беше при нас, вероятно щях да споделя с Марсела Уивър, че се чувствах точно по същия начин. 14. Усещах някакво положително раздвижване по случая, но остатъка от този ден посветих единствено на проследяване на изчезнали лица. След обед Сампсън се присъедини към мен, за да разпитваме едно след друго обърканите семейства. Когато пристигнахме при родителите на Тимоти О'Нил, единственото, което със сигурност бяхме постигнали, бе да събудим лоши чувства. Семейство О'Нил обитаваше старомодна къща в колониален стил в Спрингвали. Беше скромна, ако се сравни с съседските, но бях напълно сигурен, че струваше 7-цифрена сума. Както повечето от хората тук, семейство О'Нил беше част от вашингтонския елит. Направиха ми впечатление една стабилна ирландска фамилия и се зачудих как да подхвана разпита за изчезналия им син. Ние много обичахме Тимоти, заяви госпожа О'Нил в отговор на първия ми въпрос.
Зная какво пише в досието му и съм уверена, че според вас ние сме много наивни, но любовта ни към Тимоти е непоклатима. Седяхме във всекидневната им, до малък роял, отрупан с семейни снимки. Госпожа О'Нил взе една фотография на Тимоти, по-голяма от тази, която бях закрепил на моя работен плот в кабинета си у дома. Надявах се, за тяхно успокоение, да се окаже накрая, че той просто е избягал от Вашингтон. Споменахте, че е работил като бармен? Попита Сампсън. Да. Или поне доколкото ни е известно. Рече господин О'Нил. Тим спестяваше пари за свое жилище. И къде е работил? Двамата му родители се спогледаха. Госпожа О'Нил вече се бе просълзила. Точно заради това ни бе толкова трудно, заговори тя. Ние дори не знаем къде. Наясно бяхме само, че е някакъв частен клуб. Задължили го да подпише документ, че ще го пази в тайна. И ни каза, че нищо не можел да ни разкрива за клуба, заради собствената му безопасност. Господин О'Нил продължи след съпругата си. Мислехме, че по онова време синът ни просто си е придавал важност. Но сега просто не зная в какво да вярвам. Мисля, че той знаеше в какво да вярва, но не беше моя работа да споря с господин О'Нил. Тези хора отчаяно искаха синът им да се върне при тях. Не им завиждах, защото ми бе ясно колко много им струва да изтърпят един мъчителен полицейски разпит с двама детективи. Накрая ги помолих да ми позволят да огледам стаята на Тимоти. Последвахме ги през кухнята и съседното перално помещение до това, което според мен някога е било използвано като стай за прислугата. Имаше отделен вход от задния салон и спалня с баня към нея, малка, но позволяваща напълно да се осамотиш. Нищо не сме пипали, каза господин О'Нил и додаде с обич. Сам можете да видите какъв мърлю беше. Първата ми реакция бе, че тази бъркотия е много удобна да се скрие нещо тук. Всичко в стаята беше безобразно разхвърлено, както по пода, така и наоколо. Тимоти май така и не бе успял да порасне. Навсякъде бяха пръснати дрехи, по леглото, на фотьойла, както и върху бюрото. Повечето бяха само джинси и тениски, но имаше и други, които ми се сториха доста скъпи. Поне един вид дрехи бяха оставени на закачалки, колекцията му от костюми и блузи, както и трите му кожени якета, две от поло и едно от Хермес. Ето къде открих иглата в копата сено. Двамата с Сампсън вече 15 минути претърсвахме, когато от един от джобовете на поредния блейзър на Тимоти измъкнах листче хартия. На него бяха изписани само 10 букви, подобни на онези, които бях преписал от тефтерчето на Каролайн. Само че тези тук бяха други, афиозм пхцп. Показах листчето на Сампсън. Трябва да проверим това, Джон. Госпожа О'Нил се върна при нас в стаята. До сега ни бе изчаквала отвън пред вратата. Какво е това? Моля, кажете ни. Възможно е да е телефонен номер, но не съм сигурен, отговорих и. Не допускам Тимоти да е оставил тук мобилния си телефон. Не. Непрекъснато го носеше в себе си. Но кой не прави така днес? Насили се да се усмихне и аз се постарах да я отвърна, но ми беше трудно. Мислех единствено за това, че навярно тя никога повече нямаше да види Тимоти. 15. Откакто пътните полицаи го спряха на магистралата Първо Римско 95, Джони Тучи се придържаше към строга система за оцеляване. Никога не пътуваше в една и съща посока през два последователни дни. Никога не се задържаше на едно място за повече от 24 часа. Всъщност, ако мършавото момиче, работещо като касиерка в хранителния магазин на 7-11 в Кътингсвил, не беше толкова лесно и жадно за лодори или ако той не помнеше кога за последно бе лягал в легло, вероятно отдавна да се бе махнал от тук. Щеше, можеше, трябваше, мислеше си той. Беше някъде по средата на втория път с момичето от касата, когато паянтовата врата на стая номер 5 в парк мотел се разтвори с замах. Двама мъже в сиви костюми влязоха най-спокойно вътре, все едно, че имаха ключ или нещо подобно. Как, по дяволите, се справиха с вратата? Вече нямаше значение. Защото бяха вътре. Джони подскочи цял метър над леглото и сграбчи завивката, за да се прикрие. Същото направи и момичето. Лисли беше името. Или Лизъл? Джони Тучи. Самият Джони Тучи. Единият от нахлулите, този, който го заговори, беше от бялата раса, а другият – латиноамериканец. Може би бразилец? Джони нямаше и понятие кои бяха тези, но не се съмняваше защо са дошли в мотела. В
Все пак се опита да се представи колкото можа по-добре. Сбъркал си стаята, човече. Никога не съм чувал за Джони Еди кой си. А сега, моля, напуснете. Латиноамериканецът откри огън преди още Джони да забележи, че държи пистолет в ръката си. Джони се вцепени и едва не получи удар. Като се осмели да отвори очи, видя момичето, Лиси Лили Зъл, килната назад към таблата на леглото. С дупка в челото. Кръвта се стичаше от върха на носа и капеше върху гърдите й. Мили Боже! Джони по-скоро падна от леглото, вместо да стане от него. Веднага запълзя на четири крака към ъгъла. В действителност никога до сега не бе присъствал на стрелба от упор. Нека да опитаме пак, заговори отново белият. Джони Тучи. Самият Джони Тучи. Да, да, добре. Вдигна ръце, но приближи едната до лицето си, за да не вижда мъртвото момиче и стичащата се кръв. Как ме открихте? Какво искате? Защо я застреляхте? Онези двамата се спогледаха и се засмяха на глупавите му въпроси. Тези типове очевидно не бяха от фамилията. Бяха прекалено бели за това, дори и вторият, по-мургавият. Кои, по дяволите, сте вие? Да не сте от ЦРУ или нещо от този сорт? По-зле е за теб, Джони. Ние сме бивши агенти от дирекцията за борба с наркотиците, ако проумяваш какво имам предвид. Джони бе съвсем сигурен, че го разбра. Те нямаше да си губят времето с писане на доклади за това, което бе сполетяло горката Лиси Лили Зъл. Какво да измислят, че се е опитала да измъкне пистолет от котенцето си? Белият прекоси пода с няколко забързани стъпки и веднага го изрита в слабините. Това не означава, че ще си губим времето с отчаян буклук като теб. Хайде да тръгваме. Обуй си панталоните. Аз не мога. Къде ще ходим? Джони се бе превил надве, свил ръце в чатала си. Искаше му се само да може да избяга. Имаше чувството, че коремът му се е обърнал с вътрешността навън. Само. Просто ме застреляйте. И с това да се свърши. Да, иска ти се, нали? Да се присъединиш към малката си приятелка в отвъдното. Но се опасявам, приятелче, че няма да е толкова лесно. Двамата се наведоха над него и започнаха да го омотават с чершафа на мотела. Издърпаха краищата и здраво ги завързаха. Джони нищо не можеше да стори, защото бе невъзможно да отдалечи ръце от тялото си. После го повлякоха към вратата, сякаш бе торба с мръсни чершафи за пералнята. Тогава би трябвало да започне да крещи, ако имаше въздух за това, защото Джони Тучи току-що осъзна къде отиваха и какво го очакваше. 16. Когато майката на Каролайн спря черния си шевролет Събърбан на паркинга на гробището Рок Крик, я видях за пръв път от повече от 20 години. Бяхме говорили по телефона за организирането на погребението, но сега, когато беше тук, не знаех какво да очаквам от нея, нито какво да й кажа. Побързах да отворя вратата на колата й. Здравей, Мишел. Стори ми се същата както някога. Все още хубава, с същата буйна коса, само дето сега беше прошарена, прибрана в дълга, хлабава плитка, която се спускаше по гърба й. Единствено очите й бяха различни. Винаги са били тъй живи. Бях я виждал да плаче, но днес бяха пресъхнали, зачервени и толкова уморени. Забравила съм колко си приличате, рече тя. Имаше предвид Блейк, никога не ни бъркаха, че сме братя, толкова си приличахме, поне физически, особено в лицата. Блейк също бе погребан тук, в Рок Крик. Протегнах и ръка и останах леко изненадан, че тя я пое. Закрачихме към църквата Сейнт Пол, като останалите от семейството ми ни следваха на няколко крачки. Мишел, искам да знаеш, че аз лично водя случая на Каролайн. Ако се нуждаеш от мен за нещо... Нищо не искам от теб, Алекс. Изрече го тъй бързо, като проста констатация на един факт. Но като заговори отново, гласът ти потрепери. Дошла съм само да положа детето си в убежището му за вечен покой. Спря насред думите си, за да успокои дишането си. И после ще се прибера у дома в Провиденс. Сега само толкова мога да направя. Не бива да се справяш с това съвсем сама. Можеш да останеш при нас в къщата. Ще е добре и за Нана, и за мен. Зная, че мина доста време. Доста време, откакто обърна гръб на брат си. Значи това беше. 20 години неразбирателство си казаха думата, просто така. Към края пристрастеността на Блейк беше основната тема на разговорите ни.
Той отказа да се вижда с мен, когато станах прекалено агресивен и настоях да постъпи в клиника за лечение на наркомани, но очевидно ме го бе споделил с Мишел, която по онова време също прибягваше до хероина, дори и когато бе бременна с Каролайн. Всъщност беше точно обратното, казах и, колкото може по-деликатно. Тя за пръв път повиши тон. Не мога, Алекс. Не мога да се върна в онази къща, затова не ме моли повече. Разбира се, че можеш. И двамата се извърнахме. Думите бяха изречени от Нана. Бри, Джен и Ели също бяха там, застанали от двете и страни като нейна стража. Тогава тя се приближи до Мишел и я прегърна. От дълго време не сме виждали теб и Каролайн, а ето че сега я загубихме завинаги. Но ти още си част от нашето семейство. Винаги си била. Нана отстъпи назад и отпусна ръка върху рамото на Джени. Джанеле, Али, това е вашата леля Мишел. Съжалявам за загубата ти, промълви Джени. Каквото и да се е случило до днес или каквото и да се случи утре, точно сега това няма значение, продължи Нана. Гласът ти преливаше от емоции и аз долових лек акцент, наследство от южняшките баптисти. Тук сме, за да си спомним за Каролайн с цялата си любов, която сме съхранили в сърцата си. И когато сбогуването приключи, ще се тревожим за това, което ще последва. Мишел изглеждаше разколебана. Огледа ни, без дума да отрони. Тогава всичко е наред, заяви Нана. Потупа се няколко пъти по гърдите. Господи, цялата тази скръп ме кара да се чувствам ужасно. Мишел, би ли ме хванала за ръка? Знаех, че сърцето на Нана също се късаше от мъка. Каролайн бе нейна внучка, макар че в действителност не я познаваше и така продължаваше до днес. Междувременно имаше още някой, който се нуждаеше от помощта й. Може би това е моята роля, помислих си аз. Понякога най-добрият или единственият начин да се погрижим за мъртвите е като се погрижим за живите. 17. Същата вечер Мишел се завърна в дома си в Роуд-Айланд. Изпратих я до самолета за Провиденс, но преди това се уверих, че е записала номерата на телефоните ми. На раздяла и казах, че се надявам да се обади, когато бъде готова. На следващата сутрин отново се залових с разследването на ужасното убийство на дъщеря и вероятно с убийствата и на други изчезнали. Първото, с което се заех, бяха телефонните номера, които намерих в апартамента на Каролайн и в спалнята на Тимоти О'Нил. Резервният ми план включваше да се обадя за помощ в бюрото, но за тези номера ме глождеше предчувствието, че сам ще успея да ги разшифровам. Ако имаше шифър, би трябвало да е нещо просто, което Каролайн или Тимоти О'Нил биха могли да използват редовно. Готов бях да се обзаложа, че с тази задача ще мога и сам да се справя. Започнах с изписването на всичките буквени поредици, до които се бях добрал, върху лист хартия. Просто за да са ми пред очите, за да не преставам да мисля за тях. Не ми се струваше, че ще е полезно да подменям цифрите с букви според азбуката, от A до Z, защото за всичките останали букви след 10-та, J, нямаше клавиши в клавиатурите на мобилните телефони. Но какво ще се получи, ако забравим за тези клавиатури? Отворих моя мобилен телефон върху бюрото си и записах това, което виждах като кодове за набиране на SMS-и. АПЦ, 2, ДЕВ, 3, ХИ, 4, тук дали първо римско равно 1. Джей, Кей, Ел, 5, МНО, 6, тук дали О равно 0. Пи, Кю, Ар, Ес, 7, ТУФ, 8, ФКСИС, 9. Разбира се, след като клавишите за единицата и нулата нямаха съответстващи букви, буквите първо римско и О интуитивно ми изглеждаха като подходящи за заместването на цифрите с букви. Така за четворката оставаха G и H, а за шестицата M и N. Като приложих тази логика за разгадаването на първата буквена поредица БГОКЗАПМО, получих цифрите 2 430 492 760. После взех първите три цифри и потърсих в Google дали не са код на някоя област, район, щат или държава. Оказа се, че числото 243 е невалидно. Все пак ми се струваше, че още е твърде рано да изоставям идеята си, затова продължих с преобразуването на останалите буквени поредици в моя списък. Накрая ги подредих всичките в спретнат вид, като колона върху страницата, за да се опитам да налучкам дали някакво ново прозрение няма да ме осени. И май наистина се получи, почти половината от буквените поредици, за които подозирах, че са шифровани телефонни номера, започваха с двойки.
Много добре знаех, например, че телефонният код за набиране на номерата във Вашингтон е 202. Върнах се към първата поредица и подчертах цифрите 202. 2 милиарда 430 милиона 492 760. Най-после пъзълът започна да се подрежда. Като се вгледах по-внимателно в същите позиции на буквените поредици, които не започваха с 202, ми направи впечатление, че започват или с 703, или с 301, а това бяха кодовете на щатите Вирджиния и Мериленд, най-близките до Вашингтон. Последните три кода се оказаха за набиране на щатите Флорида, Южна Каролина и Илинойс, вероятно клиенти от по-далечни места спрямо Вашингтон. Отново се върнах на първата поредица от букви. Ако позициите номер 1, 4 и 7 представляват код за набиране на област, щат или държава, има ли смисъл да се вглеждам в позиции 2, 5 и 8 като телефонни номера? Отново започнах да пиша. 2 милиарда 430 милиона 492 760 равно 202. 2 милиарда 430 милиона 492 760 равно 447. 2 milijarda 430 milijona 492 760 равно 3960. И така получих 202-447 минус 3960. Следващият въпрос бе, дали 447 наистина е номер в указателя на Вашингтон? Грабнах телефонния указател и установих, че действително беше валиден. Чак сега започна да ме обзема усещането за първия успешен ден от началото на моето разследване. Дори много успешен. Веднага щом дешифрирах всичко, с което разполагах, позваних на една моя отдавнашна приятелка в телефонната компания, Esperanza Cruz. Знаех, че телефонните указатели, които ежедневно използваме за търсене на абонат по номера на телефона му, са подходящи само за номерата, изброени в тях. На Esperanza отне само около 15 секунди, за да намери първия от абонатите. Добре, сега наистина успя да ме заинтригуваш, призна ми тя. Този номер е на Райан Уилъби, който не фигурира в указателя. Какво е направил? Надали е водил само безобидни разговори. Бях изненадан, но не и шокиран. Райан Уилъби беше водещ на новините в 6 в една телевизионна мрежа, излъчваща за района на Вашингтон. Esperanza, ако двамата с теб наистина водехме този разговор, щях да ти кажа, но тъй като днес въобще не сме разговаряли. Да, да, Алекс, скъпи. Кой е следващият номер? Така за няколко минути аз се здобих с списък с 15 имена. 6 от тях ми бяха познати, включително един конгресмен, един професионален бейсболист, както и главният изпълнителен директор на една прочута консултантска фирма в града по енергийни въпроси. Работата започваше да става сериозна, и то не на добро. Прилуша ми, като се замислих как тези мъже са познавали Каролайн. Следващото ми обаждане беше добри. Тя разпозна още две от имената. Едното на някакъв партньор в Brainard & Trust, агенция за политически пиар в Капитолия. А следващото име, Ранди Варик, принадлежеше на жена, през секретарка на кмета. Нещата доста ще загрубеят и ще се усложнят, заключи Бри. Това са хора с големи възможности и се опасявам, че ще дадат солиден отпор. Нека го дадат, отвърнах и. Ще сме готови за тях. Дори още сега ще направя първото си посещение. Ще се срещна лично с него. 18. Хора с големи възможности. Очевидно доста от тях бяха замесени. За какво беше всичко това и как бе свързано с смъртта на Каролайн? И къде още щеше да ни заведе? Отне ми по-малко от четвърт час да стигна от Daily Building на Индиана Авеню до офисите на канал 9 на Уисконсин Авеню. Като отидох там, гневът ми въобще не се бе охладил. Полицейската значка ми послужи като пропуск пред пазача на входа, а после и пред рецепционистката на третия етаж. На стената зад нея се извисяваше огромна цифра 9, заобиколена от големи постери с физиономиите на личностите от техния новинарски екип. Показах значката си и посочих към стената. Търси ето този там. Тя натисна един бутон, без да отделя очи от мен. Джуди, при мен има един полицай, който е дошъл при Райан. Закри слушалката с длани ме попита. За какво го търсите?
Предайте му, че ще бъда щастлив да споделя тази информация с всеки, който пожелая да ме изслуша, ако двамата с него не се срещнем очи в очи през следващите 2 минути. Само след секунди бях пропуснат по спешност през рецепцията до входа на новинарското им студио. Минах през коридор с остъклени кабинети от двете страни до някакво помещение в дъното. Там ме очакваше Райан Уилъби, който ми се стори прекалено стегнат, като вратовръзката си. Десетки пъти го бях виждал на екрана да съобщава новините, но сега нищо не бе останало от външността му на приятен блондин. За какво, по дяволите, е всичко това? Запита ме той, след като затвори вратата. Нахълтвате тук като Елиот Нес звезда или Рудолф Джулиани, когато още беше прокурор. Звезда известен детектив, шеф на екипа, заловил Ал Капоне в Чикаго през 1931 година. Б. Пехре. Показах му снимката на Каролайн. Заради нея, обясних с най-тихия глас, на който бях способен. Той я задържа само за секунда, но улових издайническо потръпване по лицето му. Позная, но бързо се окопити. Беше по-умен, отколкото изглеждаше. Хубаво момиче. Коя е тя? Искате да кажете, че никога не сте я виждали? Той се засмя предпазливо и сега в тона му се прокрадна малко повече от школуваната интонация на телевизионен водещ. Трябва ли да повикам адвоката си? Намерихме вашия телефонен номер в нейния апартамент. Тя беше убита. Съжалявам за това. Говоря за убийството на момичето. Но много хора имат телефонния ми номер. Или могат да се здобият с него. Много момичета на повикване ли? Попитах. Слушайте, не зная какво искате от мен, но това очевидно е някакво недоразумение. Каквато и репутация да имаше този тип в обществото, сега за мен беше пълна отрепка. Явно никак не го бе грижа за Каролайн и за това, което бе станало с нея. Тя беше на 24, додадох. Отново вдигнах снимката пред него. Някой я е хапал. Вероятно я е изнасилил, преди да я убият. После накълцали тялото и сдробил каза дърва. Намерихме това, което бе останало от нея, в една найлонова торба, пренасена от едно момче, работещо за мафията. Ама вие какво? Защо ми разказвате всичко това? Не познавам това момиче. Погледнах часовника си. Дошъл съм да ви предложа сделка, Райан. Условията ще са добри през следващите 30 секунди. Ще ми кажете как сте се запознали с нея, още сега, и аз ще зачеркна името ви от досието на моето разследване. Освен, разбира се, ако не сте виновен за нещо много по-лошо от сводничество. Това заплаха ли е? Вече имате 20 секунди. Дори и да имах някаква представа за какво говорите, как мога да съм сигурен, че сте този, за когото се представяте? Няма как. 15 секунди. Извинете ме, детектив, но вървете по дяволите. Ръката ми се надигна, но успях да се сдържа. Уилъби потрепна и отстъпи крачка назад. Махайте се от кабинета ми, за да не ме принуждавате да ви изхвърля. Изчаках до края на 30-те секунди. Ще ви видя по новините, казах му. Повярвайте ми, този път няма да сте водещият. 19. 30 на километра непроходима стара Вирджинска гора отдаляха бараката на Реми Уилямс от всичко останало на този свят. Късче от първичната дива пустош с цялата уединеност, която човек можеше да си представи. Тук и цяла нощ да крещиш, никой нямаше да те чуе. Не че по тези места се случваше някога някой да се разкрещи или да се държи истерично. Реми винаги бе ценял ефективността и беше много добър в това, което вършеше. Прочистване. Работата обаче беше в това, че не обичаше изненадите, като ярките фарове, които зашариха напред и назад по прозореца на бараката му точно след като падна мракът. След броени секунди той изскочи през задната си врата с една от трите си пушки Remington 870, които пазеше именно за подобни случаи, за неканени посетители. Притича отстрани на бараката и зае позиция, осигуряваща му чудесен поглед към тъмния седан, който току-що спря пред постройката. Видя, че колата беше Pontiac, черна или тъмно-синя. Двама мъже излязоха от нея. Има ли някой? Провикна се единият. Гласът беше познат, но Реми за всеки случай нагласи пушката, помпа на кръста си. Какво търсите тук? Извика им той. Никой не се е обадил да предупреди, че ще дойдете. Сенките им се извърнаха в мрака към него. Успокой се, Реми. Намерихме го.
Жив ли е? За сега. Реми бавно пристъпи към верандата и опря пушката си до фенера с батерия, преди да го включи. А какво стана с другата работа? С момичето, което избяга? Още работим по случая, отвърна онзи, по-самонадеяният, от бялата раса. Реми не им знаеше имената и не искаше да ги знае. Наясно беше обаче, че латиноамериканецът беше по-умният и затова по-опасният. Мълчалив, но смъртно опасен във всяко отношение. Отиде отзад до колата и блъсна по багажника с фенера си. Отвори го. 20. Младият хлапак вътре беше чисто гол, както го е майка родила, наполовина увит в изпоцапани чершафи и с уста, залепена с две ленти скоч. Щом трескавият му поглед се прикова върху Реми, започна да лази из багажника, сякаш можеше да се скрие някъде. Защо е без дрехи, по дяволите? Какъв е смисълът? Когато го намерихме, чукаше едно момиче. И тя. Погрижихме се за нея. И нея трябваше да ми я донесете за съхранение. Реми се обърна пак към хлапето, което отново застина, с изключение на очите му. Тези очи явно никога не преставаха да мърдат. Той е забавен малък плъх, нали? Бръкна надолу и измъкна момчето, после го завъртя така, че да види 20-годишната дробилка задърва на светлините на фаровете. А сега вече знаеш защо си тук, затова няма да шикалкавя с подробностите, предупреди го той. Искам само да узная едно нещо от теб. Но помисли добре, преди да ми отговориш. Казвал ли си на някого за това място? На когото и да е? Хлапето заклати глава повече пъти, отколкото бе необходимо. Не. Наистина ли си сигурен в това, синко? Не би ме излъгал, нали? Особено сега. Главата на хлапака промени посоката на клатенето. Да. Реми се засмя. Видяхте ли го? Прилича на една от онези глупави кукли, дето си клатят главите. Направо да го окачиш на таблото? Наведе се, за да застане точно срещу лицето на хлапето, и го погали по черепа. После започна да върти главата му нагоре и надолу, наляво и надясно, като през цялото време се смееше. Да. Не. Да. Сетне с рязък замах усука главата му и прекърши врата му. Остави момчето да падне на земята като счупена играчка. Това ли беше? Да му счупиш врата? Попита единият от двамата. За това ли го доведохме жив? О, всичко е наред, рече Реми, като леко засили акцента си. За тези работи имам интуиция. Онези двамата поклатиха глави, сякаш беше беден селендур от юга, което Реми възприе като комплимент за способностите си. Хей, приятели, не искате ли да пинем по едно? Имам отзад нещо наистина добро. Ние трябва да тръгваме, каза мургавият. Благодаря за предложението. Може би някой друг път, Реми. Както желаете. Няма проблеми. Всъщност, никъде в неговия имот нямаше дори капка алкохол. Единственото, което Реми пиеше, освен бутилираната вода, която понякога купуваше, беше чай след, сварен на слънце. Алкохолът беше отрова за човешкото тяло. Просто му харесваше да остави тези лицемерни шибани задници да си мислят за него това, което и без това си го мислеха. Те много напомняха на държавни служители, тези двамата. Точно като тях те уж всичко виждаха и в същото време нищо. Ако се замислеха малко повече, щяха да се досетят, че той ги изпробваше да осъзнаят срещу какво се изправят. Още нещо да ви кажа, добави той. Повече без случайни загубеняци. Подритна мъртвото момче. Този тук не свърши работа, нали? Ще започна прочистването, като се заема с него. Съгласни сме. Целият е твой. Потеглиха, дори без да му махнат за сбогуване. Ала Реми им помаха и изчака, докато шумът от колата окончателно заглъхна, преди да се заеме за работата. Хлапето беше само кожа и кости, така че, да го нареже, не му струваше повече усилия, отколкото за някое момиче. Две разрязвания за коленете, две за бедрата, две за раменете и едно за врата. После един надлъжен срез по средата на мършавия му торс. Щеше повече да изпоцапа, ако използваше нож вместо дробилката или някоя брадва, пък и Реми, харесваше си работата. Винаги я бе харесвал. След като свърши и това, отне му само 10 минути да го накълца на кайма, да обере всичките останки от машината и да ги натъпче в една найлонова торба. Удивително бе колко леки бяха всички торби, все едно че вътре имаше само пяна или стърготини, които оставаха обикновено в една дробилка за дърва.
Взе лопата и едно фенерче от мръката и метна торбата в ръчната количка. Пое през гората. Нямаше значение посоката. Където да хвърляше това хлапе, щеше да изчезне завинаги. Никога няма вече да те видят или чуят, мърмореше си Реми под носа. Вдигаше и спускаше глава и я клатеше настрани, докато крачеше, като по едно време започна да се смее. Не, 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 никога. Не, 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 не. 21. Силен шум ме събуди посред нощ. Нещо беше паднало на долния етаж. Бях почти сигурен. Погледнах часовника. Видях, че беше малко след 4:30. Чули това? Бри надигна глава от възглавницата. Какво да чуя? Току-що се събудих. Ако наистина съм будна. Аз вече се бях измъкнал от леглото и си навличах ханцуга. Алекс, какво става? Още не зная. Ще видя. Веднага ще се върна. Всичко ми се стори притихнало, когато се спрях и се ослушах по средата на стълбата. Видях само, че небето навън бе започнало съвсем леко да просветлява в синьо, но къщата още тънеше в мрак. Нана. Изрекох тихо, почти шепнешком. Никакъв отговор. Бри също бе станала и се показа на площадката над стълбището, само на няколко метра от мен. Тук съм. Когато слязох долу в предния коридор, успях да надзърна в кухнята. Вратата на хладилника зееше отворена и затова бе достатъчно светло, за да видя Нана, паднала на пода. Лежеше там, без да помръдва. Бри, обади се на 911. 22. Нана лежеше настрани, само почехли и с любимата си овехтяла домашна роба. Около нея по пода бяха пръснати парчета от счупена купа. Лицето й бе сгърчено, сякаш е била пронизана от ужасна болка, когато е паднала. Нана, чуваш ли ме? Извиках и се втурнах в кухнята. Коленичих пред нея и премерих пулса. Беше слаб, но все пак го имаше. Моят прескачаше лудешки. Моля те, не. Не сега. И не така. Алекс, ето. Бри притича и ми подаде телефона. Тук е 911. Какъв е вашият спешен случай? Баба ми е припаднала. Намерих я в безсъзнание на пода. Очите ми трескаво обходиха лицето й, ръцете й, краката й. Няма признаци да се е ударила, но не зная какво се е случило преди падането. Пулсът й е много слаб. Бри започна да брои пулса на Нана с помощта на кухненския часовник, докато дежурният диспетчер записваше името и адреса ми. Господине, веднага изпращам линейка на адреса ви. Първото, което трябва да направите, е да проверите дали още диша, но не се опитвайте да я местите. Възможно е да е наранила гръбнака си при падането. Разбирам. Няма да я вдигам. А сега да проверя дишането. Лицето на Нана бе извито към пода. Наведох се и поднесох опакото на дланта си към устата й. Отначало, стори ми се цяла вечност, нямаше нищо, но после почувствах леко помръдване на въздуха. Диша, но едва се усеща, изговорих забързано по телефона. От към гърдите на Нана се чу слаб хрип. Моля ви, побързайте. Мисля, че умира. 23. Диспетчерът се заеда ми обяснява нещо, което се наричало процедура по променяне натиска на челюстта, за да се подпомогне дишането на Нана. Беше толкова кошмарно и сюрреалистично, най-лошото, което можех да си представя. Трябваше да я хвана за извитата част на челюстта и да я помествам напред и нагоре, докато държа палеца си напъхан между устните й, за да останат отворени. Дишането й се ускори, но само до някъде, без да възстанови нормалния си ритъм. Тогава зад гърба ми прозвуча гласчето на Али, притихнал и изплашен. Защо Нана лежи на пода? Татко, какво й се е случило? Беше се изправил до вратата на кухнята, хванал се за рамката, сякаш не искаше да прекрачи вътре. Бри притисна ръка върху моята, поставена върху гузата на Нана. Ще я поема, рече ми тя, а аз станах, за да кажа нещо на Али. На Нана й е прилошало и е припаднала. Това е всичко, обясних му. Сега ще дойде линейката и ще я отведе в болницата. Тя ще умре ли? Попита Али и сълзи рукнаха от красивите му очи. Не му отговорих, а само го прегърнах. Така останахме на прага на кухнята. Единственото, на което сега нямах право, бе да изоставя Нана. Ще чакаме тук и ще мислим за това колко много я обичаме. Нали? Али кимна бавно, без да откъсва очи от нея. Татко. Обърнах се и видях Джени в коридора. Изглеждаше още по-шокирана дори и от брат си, с по-разширени очи.
Отидох и при нея и така тримата зачакахме пристигането на линейката. Накрая чухме отвън приглушен вой на сирена. Кой знае защо от това на мен не ми стана по-добре. След като санитарите влязоха, първата им задача бе да проверят най-важните показатели на Нана и да й поставят кислородна маска. Как е името? Попита единият от тях. Реджайна. Думата едва не заседна на гърлото ми. Името на Нана означаваше кралица, разбира се, точно такава беше тя за нас. Реджайна. Чуваш ли ме? Санитарят натисна с пръст гръдната й кост, но тя не помръдна. Не реагира на болка. Нека да проверим сърдечния ритъм. Зададоха ми още няколко въпроса, докато продължаваха прегледа. Взимала ли е лекарства? Променило ли се състоянието й, след като сме позвонили на 911? Има ли сърдечно болни, тя или някой друг от семейството? През цялото време стисках ръката на Ализа Кораж. Дженни също стоеше до мен. След няколко минути санитарите я свързаха с тръбичката за физиологичен разтвор. После поставиха шина около врата и я пренесоха на носещата дъска, която бяха донесли с влизането си. Дженни накрая не издържа, зарови лице в рамото ми и тихо заплака. Тогава и Ализа плака. Както и Бри. Толкова сме объркани, успях да се насиля да го изрека накрая. Ето защо тя не може да ни изостави. Санитарите вдигнаха лекото дребно тяло на Нана върху сгъваемата носилка на колела и ние ги последвахме през трапезарията и всекидневната, а после и навън през предната врата. Познатата обстановка сега ни се стори тъжна и плашеща. Бри изчезна за минута, но се появи зад мен, като ми подаде мобилния ми телефон, една риза и чифт обувки. После прегърна Али, а с другата си ръка, Дженни. Лицата им отразяваха всичкото, което в този миг изпитвах. Върви с Нана, Алекс. Ние ще те следваме в колата. 24. Гейпри изкрачеше енергично с нервно сплетени пръсти зад вратите на фоайето на западното крило. Не бе привикнал към подобна несигурност, към пълна липса на информация, към цялата тази шиба на мистерия. Имаше на разположение изобилие от ресурси, ала в случая просто нямаше как да използва повечето от тях. Не и докато не разбере с какво си имаше работа. Чакаше вице-президента. Темата на разговора им отново щеше да бъде Зевс, разбира се, и откритото до сега по случая, както и безпрецедентният скандал, който се задаваше. Според програмата си от 12.30 до 13.00 в Конгресния център Тилман трябваше да поднесе приветствие към представителите на Националната асоциация на дребния бизнес. До там имаше по-малко от 2 км и половина, което с кола се взимаше за не повече от 5 минути. Рис нямаше нито секунда за губене. Точно в 12.20 вице-президентът излезе в фоайето, съпровождан от едната си страна от шефа на специалните служби Дан Корморан, а от другата – от заместник директора по комуникациите. Отзад го следваха двете асистентки, уреждащи програмата му, както и още един агент от специалните служби. Обичайният антураж, предназначен да вдъхва усещане за власт и надменност. Тилман се изненада, като видя Рис застанал там, стиснал в ръка меката си шапка, неговата запазена марка. Гейп, и ти ли ще идваш? Да, сър. Не бих пропуснал. Нито една дума. Нито едно повдигане на вежди. Добре, добре. Тогава да вървим. Те продължиха навън, където ги очакваше лимузината Кадилак на вице-президента, двата черни шевролета са бърбани тримата полицаи на мотори с боботещи двигатели. След като вице-президентът влезе в колата си, Рис отпусна ръка върху рамото на Корморан. Нужно ни е известно уединение, Дан. Шефът на специалните служби го изгледа сърдито, след което се извърна към агент номер 2. Бендър, вземи служебната кола. За тук аз ще се погрижа. Да, сър. Знаеш, че това трябва да се отрази в дневника, предупреди го Корморан веднага, щом другият агент се отдалечи достатъчно, за да не го чуе. Не, не трябва, опроверга го Рис. За подобни искания съществуваха предостатъчно прецеденти, дори и от самия Рис. След като Рис и вице-президентът се настаниха в колата, Дан Корморан влезе при тях. Едва тогава продиктува по радиотелефона командата за потегляне и автоколоната пое към 15-та улица. 25. Заради крайно претоварения график на вице-президента вдигнатата прозрачна преграда в лимузината и звукоизолираните прозорци от всички страни осигуряваха единствената възможност да се осамотят някъде. Рис поедах и започна направо с това, което беше открил.
Първото бе, че както ФБР, така и Вашингтонската полиция се занимаваха с случая, или поне се бяха заели с разследване за убийство. Очевидно бяха замесени проститутки, както жени, така и мъже. Зевс обаче още не бе идентифициран. Ако действително съществуваше. Току-що узнах, че сме изправени пред още един проблем. Обърна се към шефа на специалните служби на страничната седалка за персонала от охраната. Дан, знаеш ли кой е Алекс Крос? Детектив от Вашингтонската полиция, специализиран по тежките престъпления, убийства, серийни убийци. Той ли работи по конкретния случай? Корморан замълча за кратко. Знаем, че Крос е замесен. И го наблюдаваме. Аз трябваше сам да открия това. Защо? Корморан вдигна два пръста, за да изброи желанията на вице-президента. Първо, никакви телефонни разговори, второ, никакви имейли, забрави ли? Съобщавам ти сведенията, Гейб, единствено когато успея да те видя. Сега говорим за един детектив, специализиран по убийствата. Почакайте, прекъсна ги вице-президентът. Докъде сте стигнали с Зевс? По-бързо, моля, подкани го Рис. Вече излизаха на Кей Стрит, която за нещастие се оказа по-малко претоварена от обичайното. Положението е доста сложно. Трябва да се проверят много възможности. Засякохме подозрителни разговори в един частен клуб в Вирджиния. Много дискретно място за срещи. Това е секс-клуб, сър. Възможно е Зевс да е бил там. Почти е сигурно, че го е посещавал. Много е вероятно да се е появявал там. Белият дом, всъщност кабинетът, постоянно се появява в процеса на разследването, но това може да е само заради кодовото име Зевс. Надявам се да не се окаже нещо повече. Лицето на Тилман потъмня и той се наведе към агента от специалните служби. И това ли е всичко, с което разполагаш? Това е разследване на убийство. Обикновено такива случаи не се разрешават от само себе си. Клубът се нарича Blacksmith Farms. Вече знаем имената на няколко клиенти. Собственост е на мафията. Защо тогава не можем да разкрием кой е Зевс? Ядоса се Тилман. Съжалявам, сър, но не мога да преобърна твърде много камъни, без да привлека повече внимание, отколкото желаем. Дори не сме сигурни дали този Зевс действително посещава въпросния клуб. Носят се най-различни слухове, но няма солидно доказателство. На Рис не се хареса тонът, който Корморан си позволи пред вице-президента, както и пред самия него. Носят се слухове. Кой още знае за това? Попита той. Двама старши агенти от Обединения център за контрол на операциите и един офицер от разузнаването, но това са всички запознати с случая. Няма връзки с кабинета на вице-президента. Корморан изгледа Рис с присвити очи. Трябва да се успокоиш. Излишните нерви няма да помогнат. Напредваме колкото можем по-бързо, но има още много да се проверява. Обстоятелствата не биха могли да са по-зле за нас. На Рис му се поиска да изкрещи майната ти. Но бе прекалено възпитан, за да си го позволи пред Тилман. Все пак ситуацията се очертаваше да прерасне в една от най-големите бомби, удряли Вашингтон от много години. Сериен убиец, свързан с кабинета, или с Белия дом. Сър, склонен съм да ви препоръчам да засекретите в максимална степен всички документи на специалните служби, свързани с вашата дейност, до второ нареждане. Сър, всяка заповед за засекретяване на подобна информация ще ви застави да се подписвате там, където не бихте желали, намеси се Корморан. Но в същото време ще превърне тази информация в недостъпна за нежелани от нас лица, настоя Рис. Тилман имаше не само правото да заобикаля разпоредбите на службите за сигурност към Белия дом, но дори и закона за свободата на словото. Добре, кимна Тилман на шефа на специалните служби. После попита, какво ще кажеш за онзи детектив, Крос? Трябва ли да се безпокоим от него? Корморан се замисли. Трудно е да се каже, докато не изрови нещо. Ако въобще успее да го направи, ще го държа под око и ако нещо се промени, ще ви уведомя. Не мен, заяви Тилман твърдо. Само през Гейб. Всичко от сега нататък ще минава през Гейб. Разбира се. Рис се улови, че прокарва пръсти през косата си, дори без да се усети. Току-що бяха стигнали до конгресния център и сега му оставаше само някак си да приключи дискусията. Има ли още нещо, което трябва да зная? Заговори забързано. Нещо, което си премълчал? Като например, кой, по дяволите, е Зевс?
Лицето на Корморан почервеня, но всичкото, което изрече, бе само. Пристигнахме, сър. 26. Нана беше жива. Само това имаше значение, само това ме интересуваше в момента. Но се питах защо, когато изгубиш някого или те грози опасност да изгубиш човек, който е много важен за теб, точно тогава той ти става по-скъп от всякога. Дяволски мъчително беше да я чакам в болницата, докато я върнат от изследванията. Трябваше да вися с часове в един стерилен, осветен само с луминесцентни лампи, коридор, докато мозъкът ми трескаво обмисляше всичките възможно най-лоши сценарии, лош мой навик от работата. Опитах се да не мисля за нищо друго, освен за хубавите спомени с Нана. Върнах се назад в миналото си, чак до началото, бях 10 годишен, когато тя замени родителите ми в моя живот. Когато най-после я изнесоха на носилката, за мен беше като Божи дар само да я погледна в очите. Беше в безсъзнание, когато я доведохме тук, и нямахме никаква гаранция, че някога отново ще мога да я видя жива. Но ето че беше жива и дори говореше. Малко ви поизплаших, нали? Гласът ти беше слаб, хрипкав, а тя ми се стори дори още по-смалена от обичайното, макар да я бяха надигнали върху възглавницата в носилката. Но поне беше будна. Слабо е да се каже, че ме поизплаши, признах си. Това бе всичко, което можех да сторя, за да не я притесня. Наведох се над нея и я целунах нежно по бузата. Добре дошла обратно у дома, стара жено, прошепнах в ухото й, само колкото да я накарам да се усмихне. И тя наистина го направи. Хубаво е да се завърнеш. А сега, хайде, да се махаме от тук. 27. След като настанихме Нана в болнично легло, ни посети дежурният кардиолог. Името й беше доктор Енгълфилд, изглеждаше някъде около 50-те. Имаше състрадателна физиономия, на която обаче не липсваше онази професионална безпристрастност, каквато бях виждал при толкова много специалисти. Докато разговаряше с нас, тя прегледа кардиограмата на Нана. Госпожо Крос, основната ви диагноза е сърдечна недостатъчност. По-конкретно казано, сърцето ви не изпомпва достатъчно кръв за вашата кръвоносна система. Това означава, че не получавате достатъчно кислород или хранителни вещества и най-вероятно на това се е дължал припадъкът от тази сутрин. Нана кимна, без да показва някакви емоции. Първото, което попита, бе: кога най-рано ще мога да си тръгна от болницата? Средният престой при подобна диагноза е от 4 до 5 дни. Бих искала да проверя и евентуално да променя медикаментите, които взимате за кръвното си налягане. Точно това ще изследваме през следващите няколко дни. О, тогава ще си бъда у дома, докторе. Вие къде ще бъдете? Доктор Енгълфилд се засмя любезно, като си мислеше, че старата жена се шегува. Но още щом си тръгна, Нана се обърна към мен. Трябва да разговаряме с някой друг, Алекс. Готова съм да се върна у дома. Така ли? Попитах я, като се стараех да поддържам по-спокоен тона на разговора. Да, така. Махна с ръка, като опит да ме прогони от стаята. Хайде, върви. Погрижи се по-скоро да ме изпишат. Това вече започна да ме притеснява. Никога не си бях позволявал да нареждам на Нана какво да прави, но сега внезапно трябваше да направя тъкмо това. Мисля, че този път се налага да последваме съвета на лекарката, заявих. Ако няколко нощи в болницата ще ни гарантират, че случилото се тази сутрин няма да се повтори, тогава съм изцяло за това да останеш. Май не чуваш какво ти казвам, Алекс. Гласът ти се промени за секунда и тя ме сграбчи за китката. Няма да прекарам нито един ден в това болнично легло, чуваш ли ме? Отказвам. Имам право на това. Нана. Не. Пусна ръката ми и насочи срещу мен треперещия си пръст. Нито пък ще търпя този тон. А сега ще уважиш ли желанията ми или не? Ще стана и сама ще го направя, ако се налага. Знаеш, че ще го сторя, Алекс. Беше ужасно да слушам всичко това, изправен срещу назидателния и пръст. Нана настояваше, но в същото време ме умоляваше да се вслушам в желанията й. Приседнах на ръба на леглото и се наведох така, че главата ми се доближи до нейната. Затворих очи, преди да заговоря. Нана, искам да се отнасяш сериозно към тези процедури за възстановяване. Намали темпото и ги остави да те излекуват. Длъжна си. Затова бъди разумна. Последното Нана ми го бе повтаряла още откакто бях 10 годишен. Бъди разумен. В стаята надвисна пълна тишина, освен изшумоляването,
когато тя отново се отпусна на възглавницата си. Когато отворих очи, видях сълзите, стичащи се по бузите й. Така ли ще бъде? Тук ли ще умра? Грабнах стола и го преместих близо до леглото й. По-късно заспах в същия този стол. Никой няма да умира тази вечер, уверих аз.